огромен, аз нека за първи път виждам това. Звучи. Огромен е Елен, който очевидно беше млад, защото не бяха много разклонени. Тя просто там е склон. Отгоре през пъти и прескочи. Мен не се видя, той е като голям. Не. The side dishes. Да. Панчан. Всичко е безплатно. Ага. Тези ли? Да. Мучи да сме за... Не е за слагане в супата, това са апетайзер. Точно. И в тези чиники си ги слагам. Благодаря. Какво уважение? Да. Та е добре. Ема, това е по-скоро да после. Не вярвам да е за сега. Сега. Обикновено... това е за кимчо, може. Обикновено с... Чува достатъчно разлика. Оризово вино Маколи. Ага. Или в някои случаи бира с... Или в някои случаи бира с соджо и така нататък. Само, че времето е супер неподходящо да... Да празнуваме Трифон Зарезан още от сега. Но... Човек. Обаче не е с червено, а това е само кисело зеле. Точно. Точно това е... Не е кимчи, само кисело зеле. Измито кимчи. Ага. Пекимчи, не так, пекимчи. Е, пекимчи, джо. Това е много хубаво, като нашето кисело зеле. Сега... В това... Не съм много сигурен, но... В кош. Но лука е... Много е. О, панчан ме мокко да си им камикане, бе. Обаче не е с червено, а това е само като село зеле. Кое? Ето. Точно. Точно това е... Не е кимчи, само като село зеле. Измито кимчи. Аха. Това е много хубаво. Като нашето село зеле. Лука е още по-лука. Нашата глава е Суган. Суган. А това е с някакъв пакет. Предполагам и с соя сос. Разкош. Но лука е много е. Тие ферментирате им, а не само. Ферментирате им, а не само. Разкош. Но лука е. А е това какво е? Ряпа е? Да. Ряпа пак е в същия ферментационен процес и се нарича както ги. Мисля, че има... Очима чакал. Мисля, че има рак. Сурок, да, много... Да, леко е пикантно, но също е много. Ма той идеален апетайзер, защото е леко... Много вкусно, бе. Много вкусно, наистина. Потвърждавам. Аз трябва ли да, какво трябва да правя като пашко? Аз моля да се направя така. Да? Е, сега да пробваме това.